Днес една от точките на Министерски съвет, която приехме, беше спирането на ликвидацията на България Хелимед Сървис. Дружество, което беше така преустановено и обявено в ликвидация от служебния кабинет. Дружество, което беше създадено за да бъде авиационния оператор съгласно европейското и българско законодателство, което трябваше да извършва всъщност полетите за спешна медицинска помощ по въздух. Защо преминахме отново към този вариант? Трябва тук открито и честно да си кажем, че първо, защото проекта по спешна медицинска помощ по въздух се финансира изцяло по плана за възстановяване и устойчивост, където ясно и категорично са заложени параметри, свързани с европейски регулации, които трябва стриктно да бъдат спазени. Това е първата причина. Втората причина е, че не бива, заобикаляйки българските закони и правила, отново да търсим начин как да вменим тази дейност като второстепенна на някой, който трябва да преценява коя от дейностите възложени по закон, нали, първо като приоритетна, и второ тази, коя трябва да приоритизира и да съответно да работи качествено. Много е важно тук отговорността и функциите да бъдат делегирани конкретно на някой, той да носи цялата отговорност за това, което прави всъщност, и цялата отговорност за мисиите за спешна медицинска помощ по въздух. Трето, всъщност е ясно, че създавайки отново България Хелимед Сървис, се делегират изцяло правата по функциониране на спешната медицинска помощ по въздух, ясно и категорично, което всъщност улеснява и модела на финансиране и издържане на цялата система в България. Общо взето, на финал мога да кажа, че в последният месец ние свършихме работа, която не беше свършена до сега от възложена като задача на държавния авиационен оператор. И общо взето, процесът е в доста напреднала фаза. Както разбрахте, предната седмица са определени оперативните бази, които не са площадки в болниците, а места, където всъщност са базирани хеликоптерите и места, където ще оперират самите хеликоптери. Към момента така са въведени в строги организационни мерки дейностите по подготовка на документи за обявяване на обществената поръчка от към Министерството на здравеопазването, която е за изграждането на 6 оперативни бази, и съответно в момента има и сериозни разговори и така сформирана работна група с всички болници в България, където ще бъдат приемащи и където трябва да бъдат изградени самите летателни площадки на болниците, които са всъщност приемащите площадки.